Малката гайка. Кой прякор според теб ми подхожда най-добре? Големия или лилавия Джо? Трошко, това е малката гайка. Малката гайка? Постоянно гледах шоуто му като дете. И аз. Ще е страхотно. Той ме научи на всичко, което знам. Когато бях малък, се научих да спя здраво в кошарката ми, тип малката гайка. Научих се да сядам на гърне в гърнето ми, малката гайка. Когато не оцелвах, се научих да си почиствам с гъбата малката гайка. И показвах на хората разни неща за миналото ми с моите снимки в портфела ми с малката гайка. Да отидем да му кажем колко харесваме неговата работа. Не мога! Той е твърде голяма звезда. Ще се притесня и ще започна да говоря глупости. И после ще си изям шапката и джапанките. Видя ли? Добре, но не искам да пропусна този шанс.